Може да звучи малко налудничево, но е казано от сериозни хора на сериозен форум в Ватикана. До 1 година, вследствие на чудовищна манипулация и подмяна на фактите, е възможно военни да инсценират нападения от извънземни, за да може това да бъде аргумент в полза на желаящите да наливат милиарди в въоръжаване и превъоръжаване за военни цели. Или да оправдаят налетите или да оправдаят вече милиарди. Професор Лъчезар Филипов е при нас. Той е част от Института за космически изследвания и технологии. Да. И това от вас дойде като разказ. Значи аз се завърнах вторник от тая конференция, като частно лице участвах, тъй като моите колеги дори ми забраниха да използвам и откъде съм. Добре, пишем частно лице. Това си е техен проблем, тъй като участниците, около 10 чужденци, които бяхме, никой не се притесняваше да представлява организацията си. Но това са и наши проблеми. Вие включително и от пари се нуждаехте, за да пътувате на тази конференция. Реши го проблема, така че това не е... Проблемът е за много членове на Българска академия на науките, но явно аз просто така се получи нещо. Добре. Кой ще прави на извънземен и с каква цел? Значи, това беше информация, която се подаде от италиански военни, които участваха, имаше 2 генерали. Значи, това беше мероприятие, което беше организирано, между прочим, не във Ватикана, а в Рим. И се нарича Първа римска конференция. Това е 11-та конференция на КУН. Това е италианската уфологична организация. Но това е Първа римска, която под егидата на Външно министерство, на кметството и така нататък, и Министерство на отбраната на Италия. Значи участваха военни, участвахме ние няколко чужденци, значи беха 2 французи от Европейската космическа агенция, президента на Френската аерокосмическа асоциация, директора на Ватиканската обсерватория, директора на Дъблинската, около 10 човека бяхме. Освен италианците, около 200 човека беше форум. Значи основната тема беше точно това, беше представено от италианците и от американци. Кой точно го твърди и с какви аргументи има? Значи, това е информация, която е получена в италианските служби. Сега как са го получили? Значи... Как звучи? Значи беше представено така, че до 1 година, ако не в района на 1 година, може и повече, ще се организира така наречената манипулация или нещо типа на 11 септември, което ще демонстрира агресивността на извънземни към земните жители. Тоест какво ще се имитира? Идване на извънземни, ама не истински, което как ще изглежда? Звучи апокалиптично, вижте, като американски аз не мога да кажа. Значи горе-долу вие виждате, че в медиите се просмукват вече такива филми с агресия на извънземни и така нататък. В медиите се просмукат информации за края на света. Не, махнете го. Това никой, между прочим, 4 години аз ходя по такива мероприятия, никой да в чужбина не се говори за 12. А кой го казва това? Че нещо подобно на 11 септември? Не на 12. Значи, подобно на това, което се случи тогава с войната срещу тероризма, както сега знаете, имаше манипулации свързани с няколко арабски страни, за да се предизвикат военни действия там. С мащабите на тези събития. Ето такова нещо, което за да направи отново едно превъоръжаване вече на нивото на междузвездни войни. Кой го каза това? Кой италиански представител? Рикардо Пиноти, който е един от основните личности в тая организация. Той КУН. Какво работи? Рикардо Пиноти. Той е инженер, който е научен секретар на тази КУН организация, която фактически, значи, тези, които ние участвахме там, бяхме заснети на едно DVD, което DVD след мартинската конференция ще се разпространи в медиите, точно с нашето мнение какво мислиме за една такава манипулация. А господин Пиноти, има ли някакъв изтекал документ, някакво сведение, някакъв прихванат разговор, за да звучи достоверно и за да му повярвате и вие останалите сериозни участници, че е възможно това нещо? Освен господин Пиноти, президента на Френската аерокосмическа агенция, то се води Асоциация по аеронавтика и астронавтика, който фактически каза, да, аз също имам тези мнения, тези данни, ние сме ги получили по нашите си канали. Представител, който беше на JPAN, това е лабораторията, която е към Тулуза. JPAN е лаборатория вече с 30 годишна история към Френската космическа агенция. Тя е под прякия контрол на президента. Те също имат информация за подготвянето на една такава евентуална провокация. И кой ще има интерес от нея, за да се превъоръжи? Значи ще имат интереси руснаци, американци. Това ще бъде, как се казва, едно изнасяне на нови технологии, на ново превъоръжаване. Вие вярвате ли в тази теория? Очевидно все още не
подкрепена с документи и нещо, на което да стъпи. Значи аз първо, докато не видя документи или доказателства, не мога да повярвам. Но вижте, аз участвам вече пета година в такива конференции. Значи непрекъснато ние се оправдаваме, че те не са. Непрекъснато ни се задава въпроса, агресивни ли са, ако съществуват. Защото в крайна сметка... за извънземните вече за извънземните говорим. Значи, агресивни ли са? Не са, защото вижте, значи ние имаме факти, че те са ни посещавали хиляди години преди. Сега, значи имаме факти, които ние показваме, че ние не можем да докажем, че тогавашното ниво на култура съответства на тези технологии, които са използвани, значи някой ни е помагал. Ние виждаме религиите, които са много странно, че всички религии са свързани с някой идва от небето, независимо, че те не са свързани, те не са си говорили. Значи това показва, че тяхното присъствие, тяхното идване, евентуално, те са могли многократно, стократно да ни унищожат. А сега дали са тук? Не мога да ви кажа. Значи, вижте, дайте не говорим. Значи, това е несериозно. Дали са тук и дали... Значи, дали ни наблюдават, дали ние сме... Значи, доказателства няма. Но аз считам, че ние трябва да сме готови и много научни среди вече го говорят. Трябва да сме готови за един евентуален контакт и ние трябва да знаем какво ще искаме, т.е. какво ще правим. Защото, вижте... излъчиха май наскоро специален говорител, ако има такъв контакт, той да го осъществи. Да има представител. Вижте, значи ние сме още далече от това дали ще има извънземен разум, дали ще го открием. Защото, ето, ще ви дам един пример. Ние не можем да се разберем делфините как говорят. Ние помежду се не можем да се разберем. Да не говорим за нашето общество. Значи това са нещата, които в крайна сметка ние трябва да ги изчистим за себе си. Какво трябва да поискаме? Не можем да поискаме. Значи, едно от нещата, за да поискаме, ние трябва да сме наясно със себе си. Значи скоро няма да дойде. Значи, честно ви казвам, 15-20 години дават моите колеги, които се занимават с програмата СЕТИ, за откриването на сигнали и така нататък. Т.е. за евентуално някакво доказателство. Но що се касае до пряк контакт и пряки връзки, значи това ще бъде поне 100 години. Защото ние сме далеч от тази история. Професор Филипов, кажете ми, вярвате ли в теориите на онези житни кръгове, които включително и според българи с знаци, общуване между човека и извънземните? Значи аз вярвам, че това, но не вярвам в тези методи, които се използват от... Значи госпожа Везден, съм бил тук при вас. Значи до момента те не са разчетени еднозначно. Кръговете. Може ли военни да ги чертаят, за да оправдават наливане на пари в наука за изучаване на житни кръгове? Значи ако военните могат да ги чертаят, толкова по-зле за нас, защото технологията на изгаряне на кръгове е много странна. Значи, ако това попадне върху човек, той може да бъде унищожен, изгорен, без да разбере. Значи, те се изгарят на много бързо ниво, на нанониво. Тоест, това, ако е технология земна, считайте, че е оръжие. Изследвано и доказано на място. Да. Тоест, не е нещо, което може да бъде направено... Значи, тая година се появиха изключително много. И един от кръговете, които се появи в Англия, се повтори едно писмо, което беше 2002 година, в което е написано, значи колегите от англичаните са го разчели с така наречен компютърен език ASCII, който са разчели повторението на думичката мир в това писмо. Значи ако дойдат, идват с мирна. Значи явно някой иска, но това е написано. И тая година и никой... На какъв принцип е разчетена? Колко е сложно да ни го обясни? Значи картината представлява нещо като CD. Виждали се CD-то, което е с интервалчета празно, точки, интервали. Единици и нули принципа на но е написано така кръгово и като се вземе дължината на самите интервали, може да се преведе в така наречени нули единици. И това нещо е повторено също, което се получи 2002 година до една радиоастрономическа обсерватория в Англия. Аз се чудя от тези две теми, които смесихме. Хора се правят извънземни, за да получават пари за военно-промишлен комплекс и другото среща с извънземни, готови ли сме, то кое е по-вероятното? Аз мисля, че някой се опитва с нас да се свърже. А другото, което ще стане, просто ние трябва да изпреварим и хората трябва да не се поддадат на една такава провокация. Затова ние се събираме на 23 и 24, там ще участват американски космонавти, са поканени, ще участват от Азия, ще участват хора от Южна Африка, ще участват от Чили, от Перу. Кога това?
23-24 март следващата година в Сан Марино. Сега го решихме, това е голям Казвате на форум. хората, които не гледат сериозно на това, което говорите. Вижте, то си е всеки за себе си. Аз какво да ви кажа? За мен, ако не съществуват извънземните, е нещастие за човечество. Защото ние с тези темпове, които в момента живеем и с този антагонизъм, в който сме в момента, ние не повече от 1000 години ще живеем на тази планета. Тоест края на света се отлага за след 1000 години. Не, просто ще се самоунищожиме. Разбирате, ние няма да имаме ресурси, ние няма да имаме хранителни продукти, ние ще започнем изкуствено да намаляваме числеността на населението, не дай си Господи да минеме на варианта на хитлеристите за избиване. Между другото, Китай искат да върнат разрешението за наличие в градовете на второ дете. Някой каза, това ще е вече края на света. Не, вижте. Значи варианта с ограничението на числеността на човечеството не е нормално. Ние трябва да измислиме други методи за хранене, други енергетики. Ние в момента се храниме с мъртва енергия. Значи ние гориме нефт, гориме газ, гориме дърва. Значи това ще свърши един ден. Ние си ядеме клона, върху който стоиме. Но ако ние минеме към така нещите чисти енергии, усвоиме термоядрената реакция, за да можем от вода да получаваме енергия. Тоест, ние тогава ще решиме проблема. Това не... Другото, което... Това ли голямото предизвикателство за науката е енергия от вода? Не само от това. Значи ние сега открихме с Х-бозона, откриваме вакуум, физически вакуум. Тесла преди 100 години е казал, че може да се тегли енергия от вакуума, който фактически съществува навсякъде. Вселената е пълна с вакуум. Заплеснахме се и се отплеснахме от много теми, беше ни интересно. Благодаря ви за това, че бяхте тук. Новините, Ивайло Василев.